Здравейте! Аз съм доктор Шанета Демирева и днес отново имам удоволствието да бъда с вас и да разговарям по една много интересна тема, която вълнува изключително много хора, а именно темата за изкучаването. Какво представлява и как се отразява на хората? Изкучаването е известно още с термина перспирация. Това е един напълно естествен процес, важна физиологична реакция на нашето тяло при високи температури или физически натоварвания. При хората охлаждането при изпаряването на пота от потните жлези е от съществено значение за регулиране на температурата при физически натоварвания и или излагане на високи температури и под високи разбирам по-високи от тази на тялото. Изпотяването може да бъде предизвикано така също и от емоционален стрес. Какво представлява процеса изпотяване? Потението обикновено означава, че тялото изпълнява добре една важна задача – да ви предпази от прегряване. В повечето случаи човек се изпотява при високи температури, по време на упражнения във фитнеса или в работата си, или в определени емоционални ситуации. Тъй като потта се изпарява от кожата, тя абсорбира топлинната енергия от организма и по този начин всъщност не охлажда. Потението е естествен начин за регулиране на телесната топлина. Влагата се появява основно в подмишниците, подланите или лицето. Доста е неприятно, когато признаците на изпотяване стават видими за околните. Особено в областта на подмишниците, изпотяването може да доведе до поява на мокри петна под дрехите и е възможно да се появи неприятна миризма заради метаболизиращите потта бактерии. Количеството пот, произвеждано от тялото, варира значително при различните хора. Като цяло, отделянът пот е между 100 мл и 1 литър на ден. Когато става дума за прекомерно изпотяване, обилно изпотяване при липса на някаква видима причина, това състояние се нарича хиперхидроза. Какви са основните причини и отключващи явления на изпотяването? Кожата ни съдържа различни видове жлези, като някои от тях се произвеждат пот. Когато тези потни жлези получат сигнали от мозъка, те освобождават пот чрез нашите пори. Веднага щом мозъка ви установи, че телесната температура се е повишила над 37 градуса, той изпраща сигнали към потните жлези да произведат и да освободят течност. Тази течност потта охлажда повърхността на кожата чрез изпаряване. Когато ни е горещо, извършваме физическа активност, чувстваме се нервни или сме под стрес, потните жлези са стимулирани да произвеждат повече пот. Всеки човек има между 25 000 и 50 000 жлези само в областта на подмишниците. Това всъщност е само малък процент от общия брой потни жлези, около 1 до 4 милиона потни жлези по цялото тяло. Те са най-гъсто разположени, разбира се, в областта подмишниците, по дланите на ръцете и по стъпалата. Тъй като потта е по-вероятно да се задържи под мишниците, също и заради дрехите, където там трудно се изпарява, именно там тя най-много се и забелязва. Пресната пот сама по себе си няма абсолютно никаква миризма. Появата на миризмата може да доведе, появата на потта може да доведе до мокри петна и така да направи изпотяването видимо за околните. А неприятната и нежелана миризма на тялото се появява едва когато бактериите започнат да се хранят с протеините и липидите, съдържащи се в потта. В нашите тела има два вида потни жлези. Те са екринни и апокринни. Потните жлези отделят пот чрез порите, както казах преди малко. Екринните жлези се намират по цялото тяло и контролират нашата телесна температура. Екринната пот обикновено е без мирис, без цвят. Тя съдържа 99% вода и различни соли и аминокиселини. Апокринните жлези обаче са концентрирани само в някои области,
например подмишниците, гениталната област или скалпа, това е в областта, където има космени фоликули и може да бъдат задействани от стрес, имам предвид апокринните жлези. Апокринните жлези, които се активират по време на пубертета, произвеждат плод, която е с по-високо съдържание на протеини и липиди. Количеството на апокринната плод е много по-малка от това на екринната. Нейният състав обаче привлича бактерии, които са виновни за образуването на неприятната телесна миризма, а също така апокринната плод е виновна и за образуването на жълти петна. Следователно има две различни видове пот. По време на топлинно изпотяване, предизвикано от високите температури или физическата активност, са активни само екринните жлези. По време на емоционални стресови състояния са активни както екринните, така и апокринните жлези. Екринните жлези произвеждат голямо количество мокра пот. Освен това, апокринните жлези произвеждат малки количества плод, която е богата на липиди и протеини и по този начин допринасят за образуване на неприятната миризма на тялото, когато плодът бъде метаболизирано от бактерии. Генетичните фактори и предразположения са основното обяснение за количеството плод, което отделяме. Те определят, например, броя на плодните жлези в телата ни и къде се намират те. Има обаче някои други фактори, които играят роля при спотяване. На първо място, разбира се, това е физическата ни активност, климата, стрес и нервност, хормоналните промени през пубертета, климакса, бременността, менопаузата, някои метаболитни заболявания, като захарен диабет, нарушената функция на щитовидната жлеза и разбира се, някои допълнителни фактори, като алкохол, никотин, кафе, както пикантна, много гореща храна, а разбира се, всичко това може да повлияе върху силата на потенето. Стресът или нервността могат да предизвикат също отделяне на допълнително количество пот. Въпреки че няма лекарство срещу изпотяването, което е напълно естествена функция на нашето тяло, изпотяването под мишниците и неговите неприятни последствия, като например миризмата, могат да бъдат намалени до известна степен. С козметични средства има два начина за справяне с пота под мишниците. Например, на първо място са използвани на дезодоранти, на второ антипреспиранти. Дезодорантите могат да ефективно да предотвратят миризмата на тялото и нейното развитие. За постигане на тази цел се използват различни принципи на действие, комбинация от съставки в тези продукти. За чувствителна кожа съответно има съответните козметични продукти. Дезодорантите съдържат вещества, които или абсорбират причиняващите миризмата бактерии, или забавят тяхното възпроизвеждане. Антисептиците намаляват количеството бактерии и създават киселинно pH на повърхността на кожата, с което се забавя растежа на бактериите. Чрез тези ефективни субстанции дезодорантите намаляват образуването на телесна миризма. Но те обаче не оказват значително влияние върху количеството на произведената плод. Много от тях допълнително съдържат аромати, за да се прикрие неприятната миризма. В допълнение към други дразнители, като алкохол, консерванти или отцветители, ароматите са една от причините за получаване на алергия към съответните козметични продукти. Какво е пък действието на другите средства, антиперспирантите? Всички антиперспиранти съдържат алуминиеви соли във вид на алуминиев хлорхидрат или алуминиев хлорид. Те действат върху екринните и апокринните плодни жлези, като частично и обратимо запушват каналчетата на потните жлези. По този начин се намалява количеството на произвежданата пот. Благодарение на намаленото отделяне на пот, има по-малко влага и значително по-малко миризма. Алуминиевият хлорид действа най-ефективно, тъй като комплексите на алуминиевия хлорид са по-малки и имат по-ниска стойност на pH,
отколкото комплексите на алуминиевия хлорид, и те могат да проникнат още по-дълбоко в потните канали и ги държат затворени за по-дълго. Ако дори и високоефективните средства срещу изпотяване не ви защитават достатъчно, възможно е да страдате от така наречената хиперхидроза, т.е. повишено отделяне на пот.